Тир събори колона на предпазна естакада и колоната затисна две жени в автомобил им край Девня. Спасителната операция по изваждането на жените от силно смачкания автомобил продължи с часове. Състоянието на пострадалите е тежко. Коалицията се събра на съвет в търсене на консенсус за военната помощ за Украина. Илон Мъск купи Twitter за 44 милиарда долара. Той обеща да намали цензурата в Twitter и да води борба с фалшивите профили. Оръжията за Украина и коалиционният съвет. Гост в студиото на Още от деня, вице-премиерът и лидер на БСП Корнелия Нинова. Посвети у нас 18 започва. Добър вечер. Две жени пострадаха при тежък инцидент край Девня. Те бяха затиснати в автомобила си, отсрутила се върху тях бетонна плоча от предпазна естакада. Инцидентът е предизвикан от тежкотоварен камион с едрогабаритен товар, който е закачил една от подпорните греди на съоръжението. Спасителната операция по изваждане на жените от смачкания автомобил продължи с часове. Те са в болница в тежко състояние. Деян Михайлов е на мястото на инцидента. Деяне, как и защо се случи тази трагедия? Добър вечер. Все още компетентните институции се опитват да разберат как и защо се е случил инцидента. А иначе най-прясната новина от преди броени минути е, че жените, които пострадаха при този инцидент, в момента се намират в операционните зали на многопрофилната болница за активно лечение Света Ана. На тези жени обаче им предстоят доста тежки операции. Всички се надяваме те да се оправят по-бързо. Иначе това съоръжение, което виждате тук, е собственост на содовият завод в Девня. Целта на това съоръжение е да предпазва колите, които минават по пътя, за да не падне отгоре варовик. Варовикът се превозва с този товарен лифт. От завода казаха за БНТ, че два пъти в годината се правят специални проверки на съоръжението и до момента не е имало никакви проблеми с него. В момента обаче, както виждате и на камерата, се правят замервания, които ще установят доколко то е безопасно, за да минават отново автомобили, и чак когато се установи, че то наистина е безопасно, движението тук ще бъде възстановено. А до този момент то се осъществява през село Кипра, който иска да пътува от Суворово до Девня, трябва да заобиколи през село Кипра. Повече подробности вижте сега в следващия репортаж. Виждате какво се е случило, бе? Виждаме. Ма не трябва главата. Няма какво да уточнявам. Виждате много добре. Аз ми пуши главата, ви се тръгна. Шофьорът предизвикал срутването на бетонната плоча е превозвал с камиона аварирал трактор към ремонтна база в село Тополи. Малко след 9 часа, минавайки под предпазната естакада на пътя Суворово-Девня, шофьорът не е преценил височината на товара. Превозваният трактор е закачил една от подпорните гради, което предизвикало срутване на тежката бетонна плоча. Тя буквално премазва предната част на движещия се зад камион автомобил, в който пътуват две жени, майка и дъщеря. Те са на 61 и на 41 години. На мястото на инцидента веднага пристигнали екипи на полицията и гражданска защита. Изпратен кран, с който да бъде повдигната плочата. Повече от 2 часа се мъчат екипите на гражданска защита и на пожарната да се справят. Двете жени останаха затиснати между смачканите ламарини часове наред. По-възрастната беше извадена от колата около 11.30, по-младата час и половина по-късно. Пострадалите са транспортирани до Варненската многопрофилна болница Света Ана. Те имат тежки травми на крайниците и на вътрешните органи. За съжаление, тежки са уврежданията. Шофьорът на камиона работи към фирма Пътища и мостове. Управителят Росен Колелиев заяви, че курсът до ремонтната им база в село Тополи е напълно законен и водачът има всички необходими документи за превоз на извънгабаритния товар. Ще бъде назначена именно и такава експертиза, която ще установи към момента на преминаване под съоръжението каква е била височината на състава от пътни превозни средства и превозвания товар за изясняване вината и съответно и скоростта на превозваното средство.
От агенция Пътна инфраструктура заявиха, че според нормативната уредба не се изисква поставането на пътен знак за преминаване на превозно средство с височина до разрешените 4 метра и 20 см, тъй като височината на естакадата е над 5 метра. Мога на живо, според мен. Другите теми в емисията. БСП няма да изпрати свой представител в делегацията с премиера Кирил Петков, която ще пътува до Киев. Това реши изпълнителното бюро на партията. Преди час започна извънреден коалиционен съвет в Министерския съвет, на който партиите в управляващата коалиция трябва да решат дали страната ни ще изпраща военна помощ за Украйна. Какви са нагласите, ще разберем сега от Вера Александрова, която е на пряката ни линия. Добър ден! За сега знаем малко за коалиционния съвет, защото преди началото на срещата единствено Станислав Балабанов от Има такъв народ се спря пред медиите. Другите участници влязоха в Министерския съвет от страничните входове. А иначе коалицията е изправена пред ново изпитание. Трябва да реши, трябва ли страната ни да изпрати военна помощ за Украйна. Затова и премиерът Кирил Петков свика извънредна среща на коалиционния съвет, а утре ще води делегация, която ще бъде в Киев и на място ще се запознае за ситуацията там. БСП няма да изпрати свой представител в делегацията. Това реши днес изпълнителното бюро на партията. БСП многократно заяви, че те са против изпращане на военна помощ за Украйна. Точно на противоположното мнение са от Демократична България. Те настояват страната ни да окаже военна помощ на Украйна. От това, което знаем до този момент, от Има такъв народ и Продължаваме промяната, когато тази тема влезе за обсъждане в пленарната зала, ще гласуват по съвест. Още за различните гледни точки, вижте в репортажа, който подготвихме с Татяна Йорданова. Демократична България настоява страната ни да изпрати военна помощ за Украйна. Внесоха такова предложение и настояват то да бъде обсъдено в пленарната зала на парламента. Преди дни лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов също подкрепи идеята за военна помощ за Украйна. Нашия лидер има ясно изразена позиция, а нашата политическа формация ще бъде свободна по съвест да гласува в пленарна зала. Така че ще видим какво ще реши пленарната зала. Има такъв народ, ще бъде свободен в избора си, защото това е демократичното право на тази пленарна зала. За БСП обаче това е червена линия, която не биха прекрачили. Ясно заявиха, че са против. Изпълнителното бюро на партията и днес потвърди, че подкрепя изпращането на помощ на Украйна. Хуманитарна, защитни средства, храни, медикаменти, но без военна помощ, като боеприпаси и смъртоносни оръжия. Ръководството на БСП очаква решението за цялостната подкрепа за Украйна да бъде взето в София след консултации между коалиционните партньори, като с това темата бъде затворена и правителството се концентрира върху преодоляването на други проблеми с приоритетно значение, като инфлацията, доходите, икономическия растеж и социалната политика. Това се казва в съобщение до медиите. Премиерът Кирил Петков заяви, че той като човек подкрепя изпращането на военна помощ за Украйна. Като премиер, целта му е да се постигне политическо и обществено единство по тази тема. С пост във Фейсбук той призова българите да даряват средства, с които да се купят боеприпаси за Украйна. Лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов реагира на този призив също с пост във Фейсбук. Идеята на Кирил Петков, който е министър-председател, българите да даряват пари за оръжие за Украйна, е най-чудовищната глупост, която съм чувал. Трябва да се даряват пари за спасяване на човешки животи, а не за закупуване на оръжие. Това с оръжието е работа на държавата, а не на обикновените хора. Да кажа също, че за сега е ясно, че в делегацията ще бъде включен Станислав Балабанов от Има такъв народ и Калоян Икономов от Продължаваме промяната. Министърът на външните работи Теодора Генчовска обяви днес, че тя няма да е част от делегацията, която ще пътува за Киев. Благодаря ти, Вера, за включването. Българският министър на отбраната Драгомир Заков участва в заседание на консултативна група за Украйна, което се провежда в германската база Рамштайн. Срещата се председателства от американския министър на отбраната Лойд Остин. Оценка на сигурността и на подкрепата, която в момента Киев получава, както и стратегии за дългосрочно подпомагане на Украйна, са основните теми на заседанието. Във форума участва генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг и представители на повече от 40 държави.
Украина се нуждае от нашата помощ, за да спечели днес, и ще се нуждае от нашата помощ, когато войната приключи. Както казва президентът Байден, нашата помощ за сигурност е отишла директно към предните линии на свободата и към безстрашните и опитни украински бойци, които стояват на натиска. Мои украински приятели, ние знаем за трудностите, които понасяте, и вие трябва да знаете, че можете да разчитате на всички нас. И затова ние сме тук днес, за да укрепим арсенала на украинската демокрация. Президентът на Молдова свика заседание на Съвета за сигурност на страната след серия от взривове в подкрепени от Русия сепаратистки регион Приднестровие. В региона, който граничи с Западна Украина, е въведен червен код за терористична заплаха след стрелба с гранатомет по сградата на Министерството на държавната сигурност в Тираспол. При експлозиите няма пострадали. В областта Григориопол са избухнали два взрива, в резултат на които две от най-мощните антени на радиоцентъра, излъчващи руски радиопрограми, са били изключени. Кремъл следи с тревога събитията в Приднестровието. Преди срещата си с генералния секретар на ООН Антонио Гутериш, руският министър на външните работи Сергей Лавров изказа опасение, че опасността от Трета световна война е реална. И петимата лидери на постоянните страни, членки на Съвета за сигурност на ООН, са подписали документ за недопустимост на ядрена война. Това е нашата принципна позиция, но рискът е доста голям. И сега никак не ми се иска този риск допълнително да се раздухва. А желаещите за това не са малко. Опасността е сериозна, реална. Не бива да се подценява. Еврокомисарят по разширяването Оливер Вархей призова България да подкрепи преговорната рамка на Северна Македония с Европейския съюз до юни. Призивът му дойде от София, където Вархей участва в специална конференция за разширяването на Европейския съюз към Западните Балкани и ще се срещна с президента, премиера и външния министър. Теодора Генчовска обаче повтори, че Скопие първо трябва да изпълни условията на България, едно от които е българите да бъдат вписани в Конституцията на югозападната ни съседка. Междувременно управляващият Социал-демократическия съюз на Македония и опозиционната ВМРО ДПМН оповестиха декларации с предупреждение към премиера Димитър Ковачевски да внимава, каквато и било договорка с България, да не е процес на българизация. Още от Александър Марков и Константин Викторов. България продължава да настоява Скопие първо да промени конституцията си и да изпълни условията по протокола 4+1, преди да каже да на преговорната рамка на Република Северна Македония с Европейския съюз. Теодора Генчовска потвърди позицията пред еврокомисаря по разширяването Оливер Вархей, министри от Западните Балкани и дипломати. Това е условие, което е залегнало в декларацията на Народното събрание и в решенията на консултативния съвет по национална сигурност. Така че за нас е условие, което трябва да бъде елемент, което трябва да бъде изпълнено от страна на Република Северна Македония. Просто да бъде вписано в преговорната им рамка или първо да го изпълнят, след което да бъде? На този етап е първо да го изпълнят, преди да започнат преговорите с тях. Генчовска обясни, че подкрепата на България за разширяването на Европейския съюз към Западните Балкани е категорична, но не безусловна. Изграждането на предсказуеми и лоялни отношения обаче е сложен процес, изискващ политическа воля и зависещ от конкретни резултати, а не от крайни срокове. Еврокомисария по разширяването Оливер Вархей настоява София и Скопие да намерят решение до юни. Изключително разочарован съм, че все още обсъждаме този въпрос, защото ние смятахме, че сме го решили преди 2 години, но сега е отново на масата на преговорите. Ще идвам колкото пъти е необходимо, за да решим проблема до юни тази година, защото войната в Украина ни показа, че нямаме време за губене. Външният министър на Република Северна Македония Буяр Османи призова отново за бързата интеграция на Западните Балкани, тъй като според него е заплашена вече не само европейската идея, но и самата стабилност на Балканите. На какъв етап са в момента разговорите ви с София? Разговаряме. Се разбира при двете министерства, разговараме помеѓу владите. Все още не можам да кажам дека имаме некое решение кое што е прифатливо за двете страни. Отказвайки отговор на въпросите защо представители на управляващата коалиция в Република Северна Македония наричат България геноцидна държава, Османи даде да се разбере, че Скопие би обмислило решение за вкарване на българските условия в преговорната рамка. Имаме идеална шанса сега
да постигнем решение, кое што ќе го гарантира и едното, и ќе го забрза процесот. Ова не е време да можеме да играме со месеци и со години. Треба да се донесат одлуки сега. Протокола 4+1 и европейска гаранција по исполнението му според евродепутата од ДПС и докладчик за Северна Македонија Илхан Кючук е приемлива, прагматична формула. Това не е ли изместване на двустранен спор на ниво Европейски съюз, каквото се опитваме да избегнем в момента? Не, просто даване на необходимите гаранции, които да дадат стабилност на процеса и възможност механизма за проследяване на човешките права и свободи да бъде вписан като достатъчно основание и Европа да повярва в необратимостта на процеса и от друга страна това да скрепи и Северна Македония и България в един процес, в който вярва, че човешките права са в центъра на европейската политика. Призиви за започване на преговори с Скопје и Тирана прозвучаха и от председателя на Европарламента. Албания и Република Северна Македония отдавна са изпълнили всички критерии за започване на преговори, но все още не е свикана първата междуправителствена конференция с тях. По-късно еврокомисария Вархей се срещна с президента Румен Радев. Радев е заявил българските очаквания Скопје да се ангажира с решаването на двустранните въпроси и да започне устойчиво изпълнение на копенхагенските критерии. Милиардерът Илон Мъск вече е собственик и на Twitter. Цената, която плати, е 44 милиарда долара. Така Twitter става частна компания и вече не се търгува на борсата. Мъск обеща промени най-вече по отношение на регулацията на свободното слово в една от най-влиятелните платформи в света. Най-богатият човек на планетата с 268 милиарда долара, според списание Forbes, придоби компанията две седмици след като публично обяви желанието си да я притежава. Мъск имаше завидните 83 милиона последователи, но това не се оказа достатъчно. Главният изпълнителен директор на Tesla и SpaceX инвестира в нова сфера и вече ще диктува правилата в платформата. Свободното слово е основата на една работеща демокрация, а Twitter е дигиталният градски площад, където се обсъждат важните въпроси за бъдещето на обществото. Досегашният изпълнителен директор на Twitter Парак Агравал призна вчера, след като сделката бъде сключена, не знаем в каква посока ще поеме платформата. За някои наблюдатели това е рискова инвестиция за милиардера, но самият Мъск омаловажи подобни опасения. Да имаш обществена платформа, която се ползва с възможно най-голямо доверие и е с възможно най-широк обхват, е от изключителна важност за бъдещето на цивилизацията. Изобщо не ме е грижа за икономическите аспекти. Макар и далеч не впечатляваща като мащаби в сравнение със свои конкуренти, Twitter е смятана за много силна като влияние върху различни социални и политически процеси, като арабската пролет и штурма на Капитолия. Мъск нарича себе си абсолютист по отношение на свободата на словото. За мнозина това означава по-слаба регулация на съдържанието в платформата за напред. Активисти изразиха опасения от увеличаване на езика на омразата, загуба на умерения тон и връщане в Twitter на забранени досега личности, като Доналд Тръмп, например. Профилът на Тръмп беше премахнат след събитията от 6 януари 2021 във Вашингтон. Самият Тръмп лично опроверга хипотезите, че се връща в Twitter, но американските републиканци не крият възторга си, а демократите – тревогата си от сделката. Еврокомисарят по конкуренцията Маргарета Вестагер предупреди, че Twitter ще трябва да се адаптира към Европейския регламент за онлайн съдържанието, какъвто не съществува в Съединените щати, като визира новия регламент за дейността на дигиталните гиганти в Евросъюза. В Пекин, говорителят на Външното министерство успокои, че няма истина в спекулациите, че ще се опита да влияе върху съдържанието в Twitter, поради факта, че половината автомобили Tesla продадени миналата година са произведени в Китай. Мъск изрази надежда, че дори най-големите му критици ще останат в Twitter. Навършват се 36 години от аварията в атомната електроцентрала в Чернобил. Експлозията и последвалият пожар се превърнаха в най-тежкия инцидент в историята на световната ядрена енергетика. В централата пристигна делегация от Международната агенция за атомна енергия. Целта на посещението е да се увеличат усилията за предотвратяване на опасността от ядрен инцидент по време на настоящия конфликт в страната. Ще бъде доставена апаратура и ще се направят контролни измервания в района на централата. АЕЦ Чернобил беше превзета от руснаците в първия ден на инвазията и беше под техен контрол почти до края на март. След изтеглянето на руските военни, украинският персонал възобнови контрола си над съоръжението.
Заради ниското ниво на язовир Ивайловград измира рибата. Рибари и собственици на къщи за гости в Малки Воден протестираха отново. Те настояват да се поддържа минимално допустим обем на водата, поне през размножителния период на рибата, за да се запази популацията. Според ежедневния бюлетин на Екоминистерството, 71% от обема на язовира, стопанисван от НЕК и част от каскада Арда, е пълен. Въпреки това, ръкавите са сухи. Това е по целия бряг. За съжаление, не може да им помогнем на всички риби, защото вече за някой е късно. Вече дни наред рибари се опитват да спасят рибата, като я събират из плечените и я пускат надълбоко. Особено в размножителния период не е нормално язовира да бъде изпускан, значи всичкият хайвер остава на сухо и загива. Този сценарий се повтаря за пореден път. Рязкото спадане на водата на язовира води до стотици видове риба да останат на сухо. Според рибарите това е екокатастрофа, която унищожава не само рибата, но и други видове обитаващи района, както и бизнеса. Риболовът и красивата природа водят туристи тук, а заради пресъхналия язовир тях ги няма. Аз ще се продам лодките, ще си купя две крави, ще ги паса в тези прекрасни нивя, които ще се образуват. Хората в района настояват за среща с институциите и се заканват, ако това не се случи, да блокират пътища. В Пловдив отвори врати единственият в страната клуб за деца с синдром на Даун, наречен Всеки може. Тук те контактуват и със свои връстници, които нямат такава диагноза, а родителите споделят опит и си помагат. В клуба идват както деца, така и възрастни с синдром на Даун, на възраст от 4 до над 50 години. Я кажи, къде отиваме? Отиваме. Клуба, Всеки може. И какво ще правим там? Зиграя, тисата. Това е 8-годишната Вяра. Откакто съществува клубът, тя чака с нетърпение срещите със своите нови приятели. Клубът е място, където децата с синдром на Даун се обучават и творят заедно, а техните семейства обменят опит и си помагат. Като правим приобщаването им на практика реалност, т.е. децата с синдрома могат да общуват, да играят, да се учат заедно с други деца и по този начин се получава един естествен обмен на знания, на умения, на емоция. В клуба помагат и много доброволци. Това са студенти, студенти специална педагогика, студенти начална и предучилищна педагогика, които са едни сърцати млади хора. Диляна Георгиева, която е драматург по професия, също идва тук като доброволец. Води и децата си. Това, с което основно се занимавам, когато съм тук, е да подготвяме различни развиващи занимания, свързани с изграждане и упражняване на финна моторика, на такива проекти, които да развиват различни умения, различни фантазии в децата. На децата и техните родители помагат психолог, логопед и специален педагог. Следва по-важното от света на спорта с Илия Илиев. Здравей, Нора. Пирин спечели важни три точки в битката за оцеляване в Първа лига. Тимът се наложи с 2-1 над Локомотив София и измести железничарите от 11-та позиция в класирането. След трите поредни загуби без да се разпишат, футболистите на Пирин най-накрая доставиха наслада на привържениците си с два великолепни гола преди почивката. След равностойно начало на стадион Христо Ботев, мощен шут на Станислав Манолев изведе домакините напред в 13-та минута. Не по-малко очарователно беше и изпълнението на Красимир Станоев, което оформи преднината на Пирин от два чисти гола на почивката. Старанието на Локомотив да се върне в мача стигна само за почетно попадение на Матеос Дуарте в 71-та минута. Орлетата ще имат шанса да си гарантират спокойствие в заключителните кръгове. Победа над Ботев Враца в следващия матч ще гарантира на тима предсрочно оставане в елита и избягване на бараж. 60 000 лева навръх 60-тия си рожден ден Даринаско Сираков на Левски. Мажоритарният собственик на сините обяви новината в официалния сайт на клуба, като сподели, че тази постъпка ще осмисли празника му и ще го направи истински щастлив. Припомням, че бившият нападател е голмайстор номер 1 в историята на отбора. Кадрови проблеми тормозят Манчестър Сити и Реал Мадрид преди първия полуфинал помежду им в Шампионската лига. Двата тима ще излязат един срещу друг за седми път в историята.
Хосеп Гвардиола и Карло Анчелоти ще бъдат без поне двама от своите титуляри. Гражданите са лишени от правещия силен сезон десенбек Жоао Кансело, който е наказан. Кайл Уокър лекува травма в последните дни и е под голяма въпросителна. Атаката на Сити не е засегната от проблеми, като тя ще бъде водена от Стърлинг, Марес и Габриел Жезус. Ще изцедим максимум от възможностите си. Те имат уникална история и ако трябва да се борим срещу нея, нямаме никакъв шанс. Днес просто трябва да се забавляваме. В Реал няма да могат да разчитат на контузения бранител Дейвид Алаба. Каземиро също е страва, но все пак ще започне от пейката, мястото му в средата ще заеме някой измежду Камавинга или Валверде. В предни позиции единствено Винисиус и Бензема са сигурни за титулярните си места, а около третия елемент в атака все още витае неяснота. Има два отбора в полуфиналите, които никой не очакваше да са тук – Вилереал и Реал Мадрид. Сити е фаворит, но ще се борим, както винаги сме го правили в този турнир. Сити и Реал са играли 6 пъти помежду си, като балансът е абсолютно равен, с по 2 победи за двата тима и 2 равенства. Още спорт очаквайте в централната ни емисия. А сега Поли Златарева ще разговаря с вицепремиера Корнелия Нинова. Останете с предаването още от деня. Довиждане!